черни. В отбрана номер 14 Валентин Илиев, който е капитан на тима, номер 6 Джаксън Менди, с номер 37 Жереми Фопоре и с номер 19 Апостол Попов. В халфовата линия на ЦСКА номер 5 Тодор Янчев, номер 18 Ивайло Чочев, номер 11 Немане Милиславлевич, номер 10 Марсиньо, номер 23 Емил Гаргоров и атаката на армейците ще бъде водена от Мамади Сидибе с номер 7. Абсолютно същия състав за ЦСКА, както и при победата срещу Левски в предния кръг от първенството. Главен арбитър на двобоя ще бъде Никола Попов от София с помощници Веселин Мишев и Николай Ангел. Всичко вече е готово за началото на този двобой. Малко се поуспокои и напрежението по трибуните, въпреки че има още доста привърженици на ЦСКА, които все още не са заели своите места на трибуните на стадиона в парк Лаута. Дано в следващите минути говорим за футболните достоинства в тази среща, за качествени отигравания, а не се занимаваме с проблемите по трибуните. ЦСКА в своя титулярен червен спортен екип ще атакува надясно през първото по време на вашите телевизионни екрани. Аз съм Стефан Стефанов и този матч ще го коментирам заедно с моя колега Деян Веселинов. Ето го началото на двубоя. Запознавам ви и с съдийски екип. Никола Попов, главен съдия с помощници Веселин Мишев и Николай Ангел. Валентин Добрев е четвърти съдия, а Александър Костадинов и Калин Людмилов са хората до двете врати, допълнителните рефери. Преди да започне този матч, видяхте кадри от дербито по трибуните. Надяваме се, че ще стане хубав голям матч и Локомотив Пловдив започва убедително, уникален гол още в 24-та секунда. Локомотив повежда в резултата. Изключително красиво изпълнение. Струва се на Крис Гади. Александър Станков е изключително доволен от този старт. Локомотив Пловдив нанесе сериозен удар по ЦСКА още в първите секунди на матча. Крис Гади, френския офанзивен флангови футболист, само на 21 години се утвърди като несменяем титуляр и завърши първата атака на своите с брилянтен удар с десния крак. Томас Черни беше неподготвен, а неподготвена беше и цялата защита на ЦСКА за такъв старт. Виждате как топката тук бе върната към Гади от Камбуров с мощен удар с десния крак. Той просто не остави шанс на Томас Черни. Уникално начало на матча. Маламов бе човека, който свали топката за Гади, а ето така се отиграват подобно положение, без излишно бавене, без овладяване на топката, директен удар във вратата и 1-0 за Локомотив. ЦСКА не бе допускал гол във вратата си в 6 поредни матча. Освен това, армейците са и с най-добрата защита в българското първенство. Само 5 допуснати попадения преди тази среща. Ето обаче, че Локо Пловдив даде страхотен старт на този матч. 1-0 в полза на домакините. Сигурен съм, че от тук ще става още по-интересно в тази среща. Виждате президента на Локомотив Пловдив Константин Динев, който няма как да не е доволен от страхотното начало на тази среща. По-рано днес в друг сблъсък между София и Пловдив Левски победи Ботев с 1-0. Да видим как ще завърши второто съперничество между тези два града. Разбира се, са и най-големи в България. Диаго Фераресо. Он няма тъч в полза на Локомотив Пловдив. Избита е топката от Марсиньо. Отново Диего. Тодор Янчев. Марсиньо чисти напред. Пи топката, сега подаване към Марсиньо. Той не е в положение на засада. Марсиньо влиза в наказателното поле. Не успя добре да си поеме топката. Тя му бе избита в последния момент от Диего Фераресо. Ето е и първата сериозна атака за отбора на ЦСКА. Страхотни 3 минути за това дерби. Успя Марсиньо да си поеме добре топката. И за това не се стигна до удар към вратата, пазена от Йордан Господинов. В центъра на отбраната на Локо Пловдив ще действат днес Александър Тунчев и Белаит Аймен. Пламен Крачунов е с контузия и въобще не попадна в групата на този матч. Другия сериозен проблем за наставника на домакините Александър Станков е отсъствието от стартовия състав на опитния Здравко Лазаров, който
двубоя срещу Черноморец Бургас получи разтежение. Днес Лазаров все пак попадна в групата и е записан сред резервите на Локомотив Пловдив. Дани Кики тук печели фаул за своя отбор. В полза на Локомотив Пловдив. Сега при отсъствието на Здравко Лазаров да видим кой ще се нагърби с изпълненията на тези свободни удари. Локомотив Пловдив притежава едни от най-високите футболисти в А група. Определено Локо Пловдив е силен при статични положения, когато е центрирана топката в наказателното поле. Същото обаче можем да кажем и за отбора на ЦСК. В общи линии ЦСК и Локомотив Пловдив са тимове, които най-добре се справят с центрирани топки в противниковото наказателно поле. Дае опита технично да подаде топката. Неуспешно. Атака за ЦСК. Успя да върне топката Аймен към вратаря Господинов. Стефане, в крайна сметка това е сблъсък между третия и четвъртия в класирането на група. Точка далеша преди началото на кръга. Двата отбора точка в повече за червените. Локомотив обаче бързо показа, че възходът на отбора на Александър Станков може да продължи след този двой с това ударно начало. Сега Томас Черни внимателно следеше изявите на Валентин Илиев и двамата в крайна сметка се разбраха топката да бъде оставена за вратаря. Илиадис, гръцкият полузащитник, също имаше проблеми, но виждаме днес да стартира матча. Казнаферис остана извън групата, другия грък, който също бе с травма, както Крачунов и Здравко Лазаров. Единствено Лазаров обаче може да видим днес. Сега рисковано връщане назад, но все пак стабилна намеса на Менди, който не позволи да бъде притеснен, особено от Мартин Камбуров. Ето още веднъж тази ситуация. Много еуфорично беше настроението в последните дни покрай ЦСК. Разбира се, това е съвсем логично след голямата победа в дербито срещу Левски от последния кръг. Няма време обаче за кой знае каква радост пред червените. Локомотив Пловдив просто не остави шанс за спокойно начало в този двубой с този брилянтен гол на Гади. Виждате колко бърз футбол виждаме от началото на двубоя. Може би настроението по трибуните, което бе много по-агресивно от необходимото, все пак се предаде в някакъв позитивен план на футболистите, които скочиха бързо и започнаха да играят наистина с много добра скорост. Попов трябваше да спре играта за секунди, тъй като имаше футболиста домакините в момента, който ЦСКА владееше топката. След съдийска топка домакините връщат притежанието на своя съперник. Томас Черен ще изрита силно топката напред в половината на Локомотив. Тя е пратена към Мамади Сидибе. Той обаче беше надскочен. Но в близост до наказателното поле се развиват действията. Виждате колко високо скочи там Апостол Попов. Извършил обаче нарушение. Десният защитник на ЦСКА. Срещу Дани Кики. Попов скочи много високо. Кики остана на място. Ако тук Попов бе скочил само нагоре, нямаше да извърши нарушение, но Попов добре забеляза непозволената игра. Опасен рикошет се получи, след като Менди игра с глава. Виждате каква дълбока преса осъществяват черно-белите и печелят странично хвърляне в половината на ЦСКА, при това близо до наказателното поле. Първата атака отляво, където действат Диего Фераресо и Станислав Маламов, или поне трябваше да действат в началото на матча. Видяхме, че Маламов се включва и помага на Камбуров. Същото най-вероятно ще прави през течение на двубоя и Дани Кики, който почна матча на левия фланг. Това може би е една от изненадите, която Александър Станков е подготвил за Стойчо Младенов. Шанс за малко повече скорост в атаката на ЦСКА. Чочев не бе достатъчно прецизен в опита си да подаде на Сидибе. След това Кики се подхлъзна в неподходящ момент, но нямаше кой да му помогне. Арсенио към Сидибе. Сидибе се опита да гардира с тяло, да спечели позиция. След това имаше претенции за нарушения, според мен неоснователни. Добра работа на Аймен. Родения във Франция, централен защитник. Игра в чешкото първенство. Славия Прага преди да дойде в Локомотив Пловдив.
тунизийски произход и гражданство, разбира се. Сега все още не особено познат за българските футболни фенове. Джаксън Менди прави сериозна грешка, една от малкото на французина, но много важна, защото подари буквално топката на съперника на границата на наказателното поле. На ЦСКА му се размина тук след грешката на Менди. Отново Маламов се справи добре. Следва двойност към Буров и слаб удар във вратаря на ЦСКА. Менди тук печели спорната топка с Маламов. Започва и Маламов, и Дани Кики. Сега недобро изчиствано от страна на Томас Черни и това ще бъде удар от вратата. Не, тъй е напуснал чертаната. Черни успя да я задържи в полето. Опитва Локомотив Пловдив да прилага сериозна преса към футболистите на ЦСКА и до момента в общи линии се получава. Това армейците по-трудно изнасят топката. Сега Марсиньо в предни позиции. Диего Фераресо бе взел добра позиция и в крайна сметка чисти в тъч за ЦСКА. 10-та минута. Локомотив Пловдив ЦСКА 1-0 след гол още в първите секунди в първата минута на Крис Гади. Гаргоров. Валентин Илиев. Грешка на Валентин Илиев. Дани Кики тръгва в контратака за Локомотив Пловдив. Кики подаване в дясно към Мартин Камбуров. Гади е целта на този пас на Мартин Камбуров, който обаче не бе добър. Фокоре успя да спре тази топка и веднага ЦСКА пък тръгва в атака. Много добри първи 10 минути. Наблюдаваме бърз, интересен футбол от страна и от двете врати. Видяхме и гол. Диае в центъра на терена към Гади. Веднага Гади е подкрепен от Йордан Тодоров. Гади реши да центрира в наказателното поле. Далеч, високо над Мартин Камбуров премина тази топка, но макините отново ще имат владението. Тъч веднага изпълнен от Фераресо. Маламов. Пресечене паса от Ивайло Чочев. Гаргоров търси Марсиньо. Марсиньо сега получава топката в дясно. Бе фаулиран Марсиньо от Диего Фераресо и нарушение в полза на ЦСКА. Извинява се Диего Фераресо за своите действия на Марсиньо. В полза червените. Видяхте опасното влизане на Диего Фераресо. Марсиньо обаче изглежда се размина без контузия. Всички високи футболисти в червен спортен екип са и пред наказателното поле на Локомотив Пловдив. Марсиньо е за топката. Центриране на Марсиньо. Сидибе му опита да отклони зад себе си. Неуспешно. Тъж в полза на ЦСКА, след като Фераресо чисти. Апостол Попов. Гаргоров. Тодор Янчев с грешно отиграване в центъра на терена. Мартин Камбуров с едно докосване търси Аласан Диае. Той добре бе затворен все пак от Фопоре, който не позволи на футболиста на Локомотив Пловдив да разгърне атаката на смърфовете. Чочев. Добре овладяя Ивайло Чочев. Подава в дясно към Марсиньо. Петима футболисти на ЦСКА в тази атака. Марсиньо забави се. Милисавлевич чака подаване. Получава топката сърбина. Немanja Милисавлевич тръгва да играе сам срещу Йордан Тодоров. Успява да се измъкне. Милисавлевич между двама влиза в наказателното поле, където центрира. И в крайна сметка отбраната на Локомотив Пловдив успя да се справи. Много хубав рейд на Немanja Милисавлевич. Не бе точно обаче паса на сърбина. Нарушение в централната зона на Тодор Янчев, който получава устна забележка, устно предупреждение от главния арбитър Никола Попов. ЦСКА успя да отговори на силната преса от Локомотив Пловдив с няколко атаки от своя страна. Се стигна обаче до опасен завършващ удар в нито една от акциите на червените. Преди малко Милисавлевич уби чудесно. Виждаме тук начина, по който се измъкна, влезе дълбоко в наказателното поле, но не видя, че Марсиньо бе
доста свободен, на няколко метра зад Григоров и Сидибе, които бяха целта на това подаване. Сега точно Сидибе владее. Извън наказателното поле Сидибе все още не ни убеждава, че може да създаде сам нещо, кой знае колко опасно за противника. Много по-полезен при високите топки. Сега не успя да комбинира кой знае колко добре с свой съотборник в предни позиции. Око Пловдив нанесе удар в началото на матча под ССК, точно с приема, с който червените успяваха да разстроят играта на повечето си съперници и да стигнат до тази серия от 6 поредни победи, а именно непрестанна преса. Точно това направи Локомотив в началото на този матч и стъпи с червените. Това ще бъде тъч за Локомотив Пловдив. Диего Фераресо се утвърди като титулярен ляв защитник за пловдивчани. Зависимо, че има много добър усет за атакуваща игра. Нарушение в полза на ЦСКА. Доста твърдо влизане на Аласан Дие. Не виждам добре дали Никола Попов възнамерява да покаже картон. Не, отказа се Попов и според мен напълно правилно се отказа, защото тук Дие игра твърдо, опасно, но все пак целта му беше да играе с топката. Сега владее в централната зона, където Джаксън Менди рискува отново да загуби топката. Това пак се случи, като че ли имаше извършено нарушение за картон при това, тъй като заради своеволята на Менди в опоред трябваше да спре опасна контратака на Локомотив. Ето го картона в ръката на Никола Попов. Той трябва да бъде за Жереми в опоред. Точно така. Тук определено грешката на Бена Левия, защитника на централния, който затрудни с действията си в опоре. В опоре нямаше какво да направи, освен да спре голмайстора по непозволен начин. Ето тук. При тази сериозна преса, която осъществяват домакините, Менди трябва да внимава много повече при изнасянето на топката. Виждате, че дори от централната зона ще бъде сипана топката в наказателното поле пред Черни. Той боксира с две ръце. Успява да се спечели нарушение. За мен това е малко странно решение на Никола Попов. Ще видим на повторение ситуацията. Ето как скочиха двамата. Да, имаше минимален контакт, може би, между Аласан Дие, най-високият футболист на Локомотив и вратаря на ЦСКА. Раресо стигна първи до топката, изпратена от Черни в половината на Локомотив, но след това бързичко я загуби. Илиев. Смене подаване с Джаксън Менди. Менди обича в подобни ситуации да търси диагонални пасове към фланговите играчи. В случая Апостол Попов се бе включил, успя да свали топката с глава към Марсиньо. Виждаме отново, че ЦСКА се опитва да наложи по-трайно владение на топката. Диагоналният пас този път не мина, а Дани Кика се бе върнал да помага в защита. Менди отново рискува много Джаксън Менди и пак загуби топката в центъра. Не обработва достатъчно бързо тези топки Джаксън Менди и най-вероятно всеки момент ще получи сериозна забележка от треньорския екип на ЦСКА. Фопоре ще поднови играта. Проблеми с здравословен характер за Фопоре в последните седмици. Словична стана вече историята за разговора между Фопоре и Григоров преди мача с Левски. Чухте от първо лице разказа на Григоров. Той как е протекал разговора между двамата и как те играха в много по-тежък момент спрямо сегашния, тъй като възстановяването на двамата приключи и вече са почти напълно здрави. Много хъс, много желание за игра виждаме от Локомотив Пловдив от Станислав Маламов, който е един от най-активните на терена. Сега Джаксън Менди внеса спокойствие с всичка сила. Изрита топката, дори прехвърли сектора за това отиграване. Тодор Янчев действа малко рисковано в наказателното поле. Има обаче нарушение срещу Янчев в тази ситуация на Мартин Камбуров, който вдигна високо крак и извърши фаул.
Черни подновява играта. Нарушение срещу Янчев. Виждам, че веднага Валентин Илиев и Менди тръгват към наказателното поле, което ще означава центрирана топка пред Йордан Господинов. Емил Гаргоров ще се нагърби този път с изпълнението след няколко неуспешни опита на Марсинио. Центриране на Гаргоров към задна града. Менди сваля топката с глава и тя в крайна сметка е изчистена от Илиаидис в тъч. Минути. Локомотив Пловдив ЦСКА 1-0. Сидибе остана под топката. Марсинио връща за Тодор Янчев. Той се едно докосна към Фопоре, който центрира и търси Милисавлевич. Милисавлевич обаче е далеч от вратата. Не успя да овладее топката и тя напуска очертанията на терена в аут. Ето го Александър Станков. Един от многото в настоящия Локомотив Пловдив, свързан с ЦСКА в своето минало. Тъж в полза на червените, точно в средата на терена. Апостол Попов. Добра работа на Диего Фераресо в отбрана. Силни минути за Фераресо, който сега тръгва в атака за своя отбор. Сега трима футболисти на ЦСКА има срещу него. Чиста игра на Валентин Илиев и Тодор Янчев. Гаргоров към Чочев. Отново Емил Гаргоров. По Поре. Малко спорен бе този пас за Поре. Успя да го овладее. Марсинио сега тръгва по крилото. Остави топката. Тя обаче напуска очертанията на терена. В странично хвърляне. Дие. Менди към Буров спор за тази топка. Нарушение на нападателя на Локомотив Пловдив. Бурно недоволство от страна на Александър Станков за това решение на Никола Попов. Валентин Илиев отново търси Сидибе, който добре бе затворен от Тунчев и не позволи на малиеца да играе с топката. Ето тук ви повтаряме момента преди началото на матч, когато сериозна бомба бе хвърлена от привържениците на ЦСКА, на Локомотив Пловдив към тези на ЦСКА. Има ранен полицай, виждате доста сериозни поражения има по неговото облекло, доколкото разбрахме, дори е изпратен на преглед този полицай при лекарите. Сега се успокои поне напрежението по трибуните, а футбола, който демонстрират двата отбора до момента, можем да кажем, е на доста добро ниво. Гаргоров оставя топката за Тодор Янчев. Тодор Янчев или Дае. Успя Янчев да овладее. Гаргоров. Много към Янчев. Янчев разтегля играта сега в ляво с хубав пас за Марсинио. Центриране на Марсинио към наказателното поле. Тунчев над всички успя да избие тази топка точно пред Мамади Сидибе. Менди. Точно е, такива високи топки трудно стигат до Емил Гаргоров. Марсинио, центриране на Марсинио. Тунчев отново с великолепна работа в защита. Грешка на Жереми Фопоре, който чисти в тъч. Тъч в полза на Локомотив Пловдив в средата на първото полувреме. Пред най-запалените фенове на Локомотив Пловдив в момента се развиват действията на терена. Нарушение в полза на домакините. Фаула беше срещу Мартин Камбуров. Изпитва трудности днес Джаксън Менди с опазването и на Камбуров, и на много активния в началото Станислав Маламов.
Остана към Гади. Гърба му е в опоре. Тодор Янчев също помага. Върната топката към Йордан Тодоров, който центрира право в ръцете на Томас Черни. Черни сега ще опита да организира бърза контратака за своя отбор. Тунчев отново добре пласиран, успява да играе с глава и не само да играе с глава и да подаде точно на свой съотборник. Нарушение в атака на Мартин Камбуров. Оспорвано отново сериозно от феновете на Локомотив и от треньорския щаб на Смърфовете. Тъжно в полза на ЦСК. Апостол Попов. Чочев отклони топката. Това е изява на Аймен, който изчисти. В опоре. Чочев абсолютно сам получи топката. Чочев добре успя да подаде към Сидибе. Сидибе тук е фаулиран от Илия Идис. Фаул в полза на ЦСК. Нали, сега отново ще има центриране или пък ще бъде пробван пряк обстрел на вратата, пазена от Йордан Господинов. Позицията не е лоша и за изстрел към вратата. Но пък виждаме отново снажните играчи в червено да са в наказателното поле. Да видим какво ще бъде решението на Марсинио. Една от трима построяват домакините. Целият отбор на Локо Пловдив в отбрана в този момент. Още нямаме сигнал за изпълнението на този фаул. Ето го. Марсинио, удар на Марсинио. Тук топката като че ли бе избита с ръка от футболист на Локомотив Пловдив. Това обаче не остана забелязано от арбитрите. Мисля, че футболист от стената игра с ръка. Тъч в полза на ЦСК. Апостол Попов към Милисавлевич, който е извършил фаул в атака. Тук фаула на Милисавлевич. Трябва да видим, разбира се, и положението при изпълнението на фаула на ЦСК. Ето тук. Може да се види много добре. Ето сега от тук. Може би наистина имаше игра с ръка и претенциите на футболистите на ЦСК бяха основателни, но пък беше пред лицето, пред тялото тази ръка. Така че Никола Попов е преценил, че това не е умишлено действие за спиране на голов удар, защото топката бе пред тялото на футболиста на Локомотив. Фераресо, Кампуров с пета към Маламов. Маламов е пред наказателното поле. Апостол Попов успя да изчисти топката. Дани Кики. Чочев успя да отнеме. Чочев тук обаче има сигнал за нарушение. Ама как да бъде организирана бърза контратака за гостите. Милисавлевич тръгва да играе сам Милисавлевич и е фаулиран от Дани Кики. Дани Кики дори ще получи жълт картон за това нарушение. Александър Станков влезна почти на терена, за да възроптае срещу това решение за жълт картон. Жълт картон от началото на матча, първи за домакините. Преди това Жереми Фопоре от ЦСК също бе санкциониран. Емил Гаргоров центрира в наказателното поле. Дае успя да избие топката. А всички бе Ласан Дие. Дани Кики за Локомотив Пловдив загуби от Апостол Попов. Милисавлевич. Опит за двойно подаване, пресечено от Диего Фераресо. Кампуров бе попремачкан в центъра от Валентин Илиев и Ивайло Чочев. Фаул в полза на Локомотив Пловдив в 28-та минута. С много добро темпо започна този матч. Вихрено начало, попадение в 24-та секунда за Крис Гади. Ако трябва да търсим недостатък в развитието на този матч, честите фаули, които правят двата отбора и накъсването на играта, нямаше как тук да бъде отсъдено нищо. И Никола Попов може би правилно прецени, че по-добре да остави играта да продължи.
Валентин Илиев и Алсан Дие бяха хората влязли в контакт, но наистина и от двете повторения не виждам какво може да се отсъди тук. ЦСКА продължава да разчита на всяко едно статично положение да се използва като опция за директно центриране към наказателното поле на съперника. Отново 6 човека в червения екип и на границата или в наказателното поле. Недобро центриране, обаче след това опит за удар от дистанция. Много несполучлив на Жереми Фопоре. Отдавна не му се беше случило на Стойчо Младенов неговият отбор да е губещ в резултата. Като изключим поражението от Лудогорец, разбира се, в спомените ми изниква двобоя в Стара Загора още в началото на шампионата, във втория кръг, когато Берое поведе. ЦСКА успя с известен късмет да стигне до равенство. Тогава много красив гол на Григор Долапчиев направи резултата 1-1. Долапчиев днес, между другото, не е и в групата на червените. Сериозна битка в центъра дава възможност за нова атака на ЦСКА. Дълга топка наляво, която бе застигната на време и това ще бъде корнер. Доста усилия положи Марсиньо, за да стигне първи до топката. Преди тя да излезе от терена и освен това да пробва центриране. То беше избито в корнер и сега отново ще гледаме сблъсък на най-високите футболисти на двата отбора в наказателното поле на домакините. На близката града, едно заучено изпълнение, ЦСКА отработва този вариант. Обикновено Апостол Попов се включва там или отклонява, или стреля директно. В случая обаче не се добра до топката. ЦСКА все пак я притежава точно чрез Попов, който подава вдясно от себе си към Милисавлевич. Милисавлевич за сега играе сам. Няма през центъра, опитва центриране с левия крак. Отново още първият човек от отбраната на Локомотив с глава сбива топката далеч от наказателното поле и тя стига чак до вратаря Томас Черни. Черни беше в прекрасна серия, 7 мача без допуснат гол, 6 от които спечелени за ЦСКА. Тази серия обаче приключи още в 24-та секунда след един фамозен удар с десния крак на Крис Гади. Никола Попов наложи еднакъв критерий при тези единоборства. Видяхме този фал, който току-що отсъди. Преди това имаше подобна ситуация между Камбуров и Илиев. След това Милисавлевич също извърши фал. Решил е да изчисти възможно най-много играта и не се затруднява особено много, когато трябва да отсъди нарушение в подобна ситуация. Сега от ЦСКА има малко повече пространство за атака. 6 човека в половината на Локомотив, но много се забави развитието на това нападение заради индивидуалните действия на Чочев, който след това се засили, спринтирал, опита се да играе чисто, но извърши нарушение. Претенциите тук от щаба на Локомотив Пловдив се за жълт картон и такъв ще бъде показан. Имам усещането, че Никола Попов не планираше да покаже картон тук, но заради много бурните реакции от пейката на Локомотив го направи и не сбърка. Поне за мен, гледайки това повторение, жълтия картон тук абсолютно приляга за действията на Ивайло Чочев. Независимо, че искаше да играе с топката, се хвърли доста безумно с двата крака напред в противниковия футболист, който сега между другото получава и медицинска помощ. Безмислен картон се изкара тук Ивайло Чочев, а Илиадис като че ли няма сериозни проблеми и след секунди ще се върне на терена, след като играта първо бъде подновена, разбира се, както постановява правилника. Локомотив Пловдив продължава да води повече от половин час, вече изминал този двубой. ЦСКА се мъчи да стигне до чисто положение. Имаше няколко ситуации, в които имаше напрежение в наказателното поле на Локомотив, но нито една от атаките на ЦСКА не завърши с наистина опасен удар. Много през центъра. Успяват червените да спечелят много терен. Марсиньо обаче закъснява с подаването. Има склонност бразилеца към това да изпуска точния момент за пас и да се увлича в индивидуални изяви. Това понякога пречи на ЦСКА. Сега Локомотив отговаря с много бърза атака. Ще опитат отново отдясно. Гади не успя да отиграе добре и подари буквално топката на Тодор Янчев. Виждате колко бързо се опитват двата отбора да отговарят на атаките на съперника с нападение от своя страна. Да, има брак в някои от тези опити, но има изключително добро темпо, когато особено
Двата отбора играят малко по-чисто и не се спира играта толкова често за нарушения. Виждаме доста усилия хвърлени от чернобелите и от червените футболисти на терена. Топката сега е на границата на наказателното поле, дори вътре прострелно центриране, избита топка, уникален пропуск на ЦСКА. Йордан Господинов изби топката точно на главата на Немanja Милисавлевич. Виждате как Емил Гаргоров отново бе най-съобразителен. Опита да намери Сидибек. Господинов предвиди това, а Милисавлевич на почти празна врата с глава не успя да вкара топката в мрежата. Ето това бе най-доброто положение за ЦСКА, пропуснато от Немanja Милисавлевич. Разбира се, Милисавлевич е разочарован, вижда се добре неговата реакция. Локомотив Пловдив започва да допуска малко повече вече ЦСКА да се приближава до вратата на Господинов. Отново добра намеса, между другото, на Господинов преди малко. Ако не бе боксирал тази топка, Мамади Сидибе едва ли щеше да пропусне от границата на вратарското поле. Апостол Попов. Неточно подаване на Попов. Стойчо Младенов, Александър Станков на крака, на метри от тъчлинията. Постоянно дават указания на своите футболисти. Чочев е извършил нарушение. Ето за тези фалове говорим, че Никола Попов прецени да свири почти всяко подобно единоборство като нарушение. Трябва да кажем обаче, че показва абсолютно еднакъв критерий при тези положения до момента. Аймен ще центрира топката. Праща я в наказателното поле на ЦСКА, където Томас Черни не е много стабилен. Този път не отсъди фал Никола Попов и това изненада като че ли футболистите на ЦСКА, които бяха абсолютно спрели да играят. Късмет за ЦСКА, че нямаше кой да нанесе удар. Отбора на домакините. Милисавлевич с глава не успява да намери Чочев. След това има отсъден фал. Така не, че топката излизаше в тъч. Ето го момента преди малко, когато Черни се хвана дори за главата след това единоборство, а следващия кадър ни пренесе при последното нарушение отсъдено за неправилните действия на Ивайло Чочев. Много двуостър матч. Локомотив не се отказва от това да търси и втори гол. Аласандия решава да не стреля, подава наляво към Кики. Меко центриране с левия крак. Томас Черни отново не е особено стабилен. И пак късмет за ЦСКА, че този удар рикошира в тялото на защитник. Сеща се напрежение, когато Локомотив е близо до вратата на ЦСКА. Джаксън Менди направи някои грешки в началото на матча. Сега виждаме, че това напрежение се пренесло и при Томас Черни. Локомотив действа смело на своя стадион и изобщо не мисли за това да брани аванса си от един гол. Дошъл толкова рано в матча и това е повод само за поздравления за този тим и за треньор Александър Станков, тъй като доста тимове биха се затворили по-отрано срещу ЦСКА, когато обаче гол падне в първата минута, е логично качествен отбор като четвъртия в класирането преди този кръг да атакува. Тодор Янчев прави компания в наказателното поле на Йордан Господинов. Господинов се оплаква, че Янчев е твърде близо до него. Със сигурност държа топката доста повече от 6 секунди. Дие след рикошет успял много да владее топката. Интересно е, че Аласан Дие беше една от опциите в лятната селекция на ЦСКА. Този футболист се появи на Борисовата градина в периода, в който Христо Стоичков трябваше да бъде начело на ЦСКА. Спомняте си горещото лято на армията. Колко неща се промениха от тогава. Факт е, че Дие не подписа договор с червените, но пък е един от водещите футболисти на Локомотив през сезона. Още веднъж преди малко шанса, който Локомотив пропусна да направи резултата 2-0 още преди почивката. Фопоре игра с глава. Топката е в Фопоре.
Точно подаване Илиейдис за Локомотив Пловдив. Хубаво към Гади, автора на единствения гол до момента. Това бе и трети гол за Крис Гади от началото на сезона. В неговия 27-ми матч за Локомотив Пловдив Крис Гади се присъедини по-късно към Локомотив Пловдив, вече при стартирал шампионат. Атака за ЦСКА, подаване към Сидибе, който е в положение на засада в тази ситуация. Така че няма особени спорове около решението на тъч-арбитъра в този момент. На пръв поглед Сидибе наистина изглеждаше зад отбраната. Ето паса и повторението, което ни убеждава в правотата на тъч-рефера от близката страна Веселин Мишев. Попов печели въздушния двубой с Камбуров. След това Камбуров стъпи леко накриво, изглежда на земята Кики. Маламов успява да премине през Валентин Илиев. Маламов центрира в наказателното поле. Джаксън Менди с решителна изява в последния момент изби топката точно пред краката на Аласан Диае. Хубавия пробив на Маламов. Оливянчев търси Сидибе. Сериозна битка между Сидибе и Аймен. Завършила с нарушение на последния. Тодор Янчев към Менди. Марсиньо. Фопоре. Да губи топката Фопоре, но тук Никола Попов е видял фаул на чисти действия от страна на домакините. Валентин Илиев. Последни 5 минути на първото полувреме. Апостол Попов сгреши. Това дава шанс за Локомотив Пловдив да организира бърза контратака. Дани Кики е с топката. Подаване към Маламов в центъра. Диего и той се е включил в това нападение към Кики. Янчев бързо прибира и успя да спре атаката на Локомотив Пловдив с изчистване в странично хвърляне. Диего. Диае, добре, гардира топката. Успя да я опроти в краката си. Каргоров отнема на Илиейдис. Чочев. Това са добри условия за отбора на ЦСКА за контратака. Чочев, подаване в близост до него към Марсиньо. Фопоре тръгна по крилото. Марсиньо тръгва да играе сам между двама. Чочев падна на земята. Нямаше как да комбинира Марсиньо вече с него. И така атаката на ЦСКА приключи. Йордан Тодоров. Силни 42 минути за Йордан Тодоров. Общо не допуска много пробиви от своята страна Йордан Тодоров. Порай печели въздушния двобой, подава към Марсиньо. Марсиньо тук бе фаулиран от Крис Гади. Гол още в първата минута. Локо Пловдив води в резултата. Аз към Емил Гаргоров. Центрира Гаргоров в наказателното поле. Диего успява да играе с глава и дори да продаде точно на Кики, който обаче загуби. Милисавлевич. Слабо центрира на Милисавлевич. Ниско, безпроблемно за бранителите на Локомотив Пловдив. Мартин Камбуров между трима опитва да пробие неуспешно. Апостол Попов към Милисавлевич. Милисавлевич сега какво ще реши? Отново търси центрирана топка. За момента не върви този начин на игра за отбора на ЦСКА. Доста добре в защита се справят футболистите на Локомотив Пловдив, когато топката е центрирана в наказателното поле. Господинов без проблем. Следни 2 минути на редовното време на първото полувреме. Менди. Чели въздушния двубой с Диае. Опоре. Подава на Чочев. Чочев обаче загуби чисто от Аласан Диае. Маламов. Кики. Търси отново Маламов. Излезна
Апостол Попов и успя да избие тази топка, но Диае с поредния си страхотен шпагат в центъра връща владението на домакините. Маламов или Ейдис към Мартин Камбуров. Маламов, Диае бе сам в ляво, се обаче бе към Дани Кики. Отново Кики владее топката между трима. Успява да комбинира с Маламов. Страхотно разиграха тук черно-белите в тази ситуация. Диае тук обаче е затворен и топката му бе отнета чисто. Милисавлевич търси в предни позиции Сидибе, който губи спора с Аймен. Мартин Камбуров продължава да владее Камбуров. Камбуров какво ще измисли? Пас е в ляво, където е Маламов. Срещу него Апостол Попов. 4 футболисти от Локомотив Пловдив чакат центрирането, което обаче стига до главата на Джаксън Менди. Последни секунди изтичат от първото по време на матча между Локомотив Пловдив и ЦСКА. Първата битка между софийски и пловдивски тимове беше спечелена от столичния Левски 1-0 с гол на Гари Родригес, матч, който гледахте пряко по TV7. Сега обаче Пловдив отговаря на удара и първото по време на матча между Локомотив и ЦСКА е за смърфовете. Менди връща назад с глава към Черни. Всеки момент ще започне добавеното време на първата част от този матч. ЦСКА се опита да отговори след ранния гол, който допусна, създаде някои интересни атаки. Едно 100% положение, пропуснато от Немanja Милисавлевич, но и Локомотив на свой ред организира някакви много добри атаки. Интересно е, че Локомотив е отбор, който може да се възползва от статични положения, да играе едновременно с това много успешно на контратака. Виждаме в момента точно такъв пример. Центрирането на Кики обаче не беше точно, иначе Мартин Камбуров очакваше добро подаване. Камбуров е и човека, който изгради тази атака в основата и пребори се добре в центъра. Показа техника, мощ и комбинативност Мартин Камбуров. Нещо, което не успя да покаже в кратки си престоя на българска армия. Като че ли обаче този футболист наистина е създаден за да играе в Локомотив Пловдив. 10 гола, топ голмайстор на първенството до тук. А сега ЦСКА в последните секунди успява да се добре на позиция в наказателното поле на Локомотив. Центрирана топка за Сидибе, но тук няма никакво значение, защото засадата бе вдигната много по-рано. Още при един от пасовете, струва ми се, в началото на тази атака. 2-минутното добавено време наполовина вече изтече, че дори и повече. Йордан Господинов сега ще спечели още някоя секунда. Виждате и може би по-скоро усещате, чувате празничната атмосфера в Пловдив в момента. Много въодушевена агитката на домакините, целият стадион е почти през целия двубой на крака. Не се играе особено много футбол в добавеното време. Разбира се, домакините следят точно това, по-бързичко да се стигне до почивката, да мислят за сигурността си на първо място в последните секунди на полувремето. Но за това и сега Аймен изчисти топката далеч от своето наказателно поле. Край на първото полувреме. Локомотив Пловдив води на ЦСКА с 1-0. Попадение в 24-та секунда на Крис Гади. Изключителен гол, който смятаме чудесен за финален кадър преди рекламната пауза. Не сменяйте канала и след нея. Уважаеми зрители на Нюс 7, начало на второто полувреме на двубоя между Локомотив Пловдив и ЦСКА. 1-0 в полза на домакините след гола на Крис Гади още в първата минута на двубоя. Страхотна атмосфера по трибуните, добър бърз футбол страна и на двата отбора. Нарушение в полза на Локомотив Пловдив в самото начало. Множество факли сега има запалени и от фенове на домакините и от тези на ЦСКА. А са гостуващата агитка, която изпълнява до края предел своя сектор. Да видим как ще се развие второто полувреме на този матч. Дани Кики е за топката. При този фаул
Центриране на Кики. Меко, безпроблемно изчистено. Гаргоров. Попоре. Опита изведващ пас за Марсиньо. Доста късо бе това подаване и възможно сега за Локомотив Пловдив. Гади безпряно от Менди. Никакви промени не са направили двамата наставници. Александър Станков на Локо Пловдив и Стойчо Младенов на ЦСКА на почивката на матча. Менди чисти. Меко връщане от страна Имен към вратаря Господинов. Също Ивайло Чочев. 3 жълти картона бяха показани през първото по време на Дани Кики от Локомотив Пловдив и на Ивайло Чочев и Жереми Фопоре от ЦСКА. Менди. Подаване в дясно излиза. Йордан Господинов успява да изпревари Марсиньо и да улови топката. Припомня по-рано днес Левски победи Ботев Пловдив с 1-0 с гол на Гари Родригес малко преди края на срещата. Тъч в полза на Локомотив Пловдив. Това е решението на среща съдия от далечната страна Николай Ангелов. Чочев получава в центъра. Не се разбраха Чочев и Милисавлевич. Паса на Чочев бе неточен. Тъч в полза на гостите. Фопоре ще изпълни. Към Милисавлевич. Савлевич върна топката назад. Фопоре. Менди. Опит за нещо като натиск от страна на ЦСКА в началото на това второ полувреме. Разбира се, резултатът е негативен за армейците и те ще потърсят някакъв обрат. Тодор Янчев е бе много прецизен в отиграването си. Диего Фераресо чисти в тъч. Янчев. Марсиньо. Загуби топката Марсиньо. И сега стрелчето хвърляне ще бъде в полза на Локомотив Пловдив. Диего Фераресо изпълня. Маламов е много ориентирано. Върна топката назад. Гади изпревари Фопоре. След това Валентин Илиев за ЦСКА към Сидибе. Сидибе между двама футболисти в черно-бяло. Продължава да владее Сидибе. Подаване за Тодор Янчев. Той от своя страна намери Апостол Попов. Попов опита пробив. Топката му бе избита и тъч в полза на армейците. Не успя Григоров да владее добре топката в близост до наказателното поле, но ЦСКА отново с притежание в централната зона. Жереми Фопоре получава вляво. Веднага активно пресиран от Крис Гади. Янчев към Валентин Илиев. Марсиньо. Марсиньо решава да стреля от дистанция. Неуспешен опит на бразилеца. Доста метри деляха вратата от Марсиньо. Интересно решение. Може би тук очакваше по този начин да изненада Господинов, но за тази цел трябваше поне да оцели вратата. Интересен футболист е Марсиньо, който безспорно притежава индивидуални качества. Не успява обаче всеки един двубой да демонстрира еднаква ефективност. Тази топка дойде дълга за Сидибе и затова Йордан Господинов изглеждаше наистина спокоен, излизайки, за да я лови пред краката на малиеца. Господинов силно напред в центъра. Негов съотборник играе с топката. След това виждате къде се е прибрал към Буров, за да помогне за овладяването на топката по-трайно от Локомотив. Това не се получи, след което има извършен фал в центъра и това е в полза на гостите от София.
Колкото повече време минава от второто по време, при аванс в резултата за Локомотив Пловдив, толкова по-трудно ще става за ЦСКА да създава положения. Сега Сидибе решава, че ще влезе в комбинация, дори не погледна вратата на съперника. Ето го удара, който може би трябваше да направи Сидибе малко по-рано над вратата. Емил Григоров също не показа точен мерник. Топката бе точно на сантиметри над градата, пратена от Григоров, но Йордан Господинов внимаваше за нея и много трудно можеше да се стигне до гол, дори при малко по-точен удар. Илиев. На топка напред за Сидибе, който между двама съперници извършва нарушение. Критерия, който въведе за подобни единоборства Никола Попов в днешния двубой, е още по-тежък проблем за Сидибе, който и без това често извършва нарушения, свикнал на много по-здрави единоборства, много повече физически готов да атакува, да влезе в сблъсък с съперника. Този футболист от повечето български играчи. Преди малко Сидибе наистина извърши фал, така че трябва да помисли как по друг начин да бъде полезен на ЦСКА в оставащите минути до края на този матч. Маламов комбинира с Ндиев. Ндиев бе затворен от двама, опита се да върне топката за Маламов, но не беше точен с паса си. Виждате къде почва отново пресата на Локомотив. По подобен начин започнаха пловдивчани и първото по време на матча. Този път не успява да стигнат до положение пред вратата на ЦСКА, нещо, което им се отдаде много бързо в матча. Това, което прави разликата между двата отбора, може би е с една идея по-бързата реакция в подобни единоборства за Локомотив Пловдив. Иначе равностоен двубой. Сега добре развита атака на ЦСКА. Пред мостото на наказателното поле обаче нещата приключиха за червените. След това безумна грешка. Локомотив Пловдив обаче бързо я поправи и условия за контратака на домакините. Само двама футболисти са в половината на ЦСКА. Камбуров е човека, който трябва да получи топката. Това се случи чак сега. Ще завърши ли атаката с удар? Да, и това обем наистина добра възможност за Локомотив. Топката мина в страни от вратата на Черни. Дани Кики играе доста активно днес. Трябва да му се признае на този футболист, че отново е на правилния път. Играч, който несъмнено притежава необходимия футболен талант. Се луташе известно време в развитието си като футболист. Бе много обещаващ, младежки национал. След това имаше сериозен спад в развитието на кариерата, но сега обаче получава своите шансове от Александър Станков и сега ги оправдава. Вкара и гол през този сезон до тук. Днес активно помага както по левия фланг, така и в предни позиции зад гърба на Камбуров. Движи се много, пресира, върши работа и в защита. При думи за Кики и Маламов. Стойчо Младенов не струва ми се, всеки момент ще извърши първата смяна в този матч, защото очевидно ЦСКА все още не успява да намери път към вратата на Господинов. В последните минути не намира път изобщо и до положения. Близост до вратата на съперника. Чудно Стойчо Младенов да погледне към резервните опции в нападение, точно защото ЦСКА не разполага с кой знае какви креативни халфове на пейката, но Бруно Морейра, Християн Кировски и Антон Карачанаков изглеждат като топ опциите до момента от пейката. Най-атакуващите футболисти са тримата, които ви изборих. Много ви напомням, че Григор Долапчиев остана извън групата на ЦСКА за този матч, а Бруно Морейра е човека, който ще се появи на терена, вече е готов. Това е финалното решение на Стойчо Младенов и неговия щаб. Играта ще бъде продължена с тъч. Топката стигна дори до наказателното поле, но там Аласан Дие игра бързо, игра на сигурно. А след това има извършено нарушение на играч на Локомотив Пловдив. Доста станаха тези тънки фалове, които свири Никола Попов. Това започна да поизнервя особено домакинската публика. Гледаме пак, за мен тук абсолютно никакво нарушение на Маламов срещу Тодор Янчев. Няколко от тези фала, които отсъди
рефера, поне за мен, бяха дискусионни. Тук Маламов в моите очи не извърши абсолютно нищо непозволено, а от този фаул ЦСКА може да се възползва. Центрирана топка, Господинов излиза, трябва да улови топката, макар в първия момент да нямаше особена сигурност в изявите му. Локомотив доста бързо сгреши при изнасянето на топката. Сам футболист вляво очаква подаване. Гаргоров обаче твърдо решава да не комбинира с Менди, който бе там. След това Чочев подава вдясно. Попов ще центрира отдясно. Справя се отбраната на Локомотив. Много къс в играта на всички футболисти на Локомотив. Виждате как и Крис Гади се бе върнал дълбоко в своята половина, за да помага на защитниците. ЦСКА отново успя да се твори нещо достатъчно опасно. Трябва да кажем, че се получава все пак дерби в този двубой. Ще има интересни отзиви от този матч, както и от матча Левски Ботев, завършил по-рано днес. Всичко това може да гледате и в обзорното ни предаване утре вечер в 22 часа. Имаме и специален гост Антони Здравков, който ще бъде в студиото ни. Ето и смяната, за която ви анонсирах. Мамади Сидибе излиза от терена. На негово място Бруно Морейра с номер 41. Смяна на върха на атаката, като постройка ЦСКА продължава да играе в схемата 4-2-3-1. Менди успява да овладее тук за ЦСКА. След това има нарушение срещу Джаксън Менди. Все по-напред тръгва Менди през второто полувреме. Попоре. Валентин Илиев. Апостол Попов по крилото. Подаването обаче на Валентин Илиев не бе точно и топката напусна очертанията на терена в тъч. Ако така се задържи резултата и в следващите минути, то Локомотив Пловдив определено ще играе на контратака до края на двубоя. ЦСКА до момента се сблъсква с една много сериозна стена пред наказателното поле на смърфовете. Чочев, Милисавлевич, Гаргоров тръгна по крилото, получава топката сега Емил Гаргоров. Гаргоров връща назад за Тодор Янчев. Тодор Янчев стреля с левия крак, но много неточно. Ето една хубава атака тук за ЦСКА. Добре разиграха топката помежду си. Червените, стигна се и до това положение на Тодор Янчев, който обаче стреля изключително неточно. Претенции от страна на Емил Гаргоров, че вратаря Йордан Господинов не подновява играта бързо. Попоре срещу Гади. И шанс за Локомотив Пловдив да произнесе топката в половината на ЦСКА. Един час игра. Гол още в първата минута на Крис Гади прави разликата между Локомотив Пловдив и ЦСКА. Йордан Тодоров центрира. Менди чисти с глава и подава точно на Бруно Морейра. Морейра между трима добре се справи. Подава на Ивайло Чочев. Добри условия за отбора на ЦСКА за хубава атака. Милисавлевич шестима в червено в това нападение. Милисавлевич не успя обаче да центрира по най-добрия начин. Попоре. Пусна ЦСКА добра възможност преди секунди да направи нещо по-опасно в нападение. Янчев. Продължава Янчев да владее топката. Апостол Попов се забави с включването си, затова Янчев не успя да подаде по-бързо. Марсиньо тендира, че е извършен фаул срещу него. Няма сигнал за нарушение. Тъч в полза на ЦСКА. Попов веднага подаде в наказателното поле.
Ето футболистите на Локомотив Пловдив се справиха. Битка сега между Валентин Илиев и Мартин Кампуров. Сериозно съперничество около тъч линията. Валентин Илиев излезна като победител от него. Марсиньо обаче бързо подари топката на Локомотив Пловдив. Около поредни грешки, за да се стигне до отнемането на Тодор Янчев и паса към Марсиньо. Срещу него е Диего. Гаргоров иска подаване. Получава топката Емил Гаргоров. Гаргоров центриране в наказателното поле. Там е Милисавлевич. Не се стигна до удара. Асан Диае подава пред себе си на Маламов. Маламов е затворен от Гаргоров. Доста енергия хвърля Емил Гаргоров в пресирането на противниковите футболисти. Падна сега на земята Крис Гадин, няма нарушение. Играта ще бъде спряна, да, защото Валентин Илиев в духа на ферплея вади топката в странично хвърляне. Ето тук момента. Бе поизблъскан Гади от Джаксън Менди. Няма да се наложи да получава медицинска помощ. Голмайстора на Локомотив Пловдив в днешния двубой и играта е подновена. Попоре. Чочев. Нарушение срещу Чочев на Диае. Антон Карачанаков също е привикан към резервната скамейка на ЦСК. Вероятно той ще е втората промяна в състава на армейците. Марсиньо за топката. Ето фаул срещу Ивайло Чочев. Марсиньо опитва този път меко центриране. Излиза Йордан на Господинов. Успява да буксира топката. Играта ще бъде спряна, защото Йордан Господинов при падането изглежда е получил някаква травма. Изглежда сериозна болка Йордан Господинов от кадрите, които виждаме. Мисля, че при падането Господинов получи контузия. Ето сега тук. Господинов успява да боксира. След това изглежда левия му крак пострада при падането на земята. Ето тук се огъна левия крак на Йордан Господинов. Доста сериозно изглежда неговото положение, поне на пръв поглед. Кирил Акалски е резервен вратар на Локомотив Пловдив. Антон Карачанаков пък вече е по екип и се готви да влезне в игра за ЦСК. Изключително опасно би било за Локомотив Пловдив. Едно развитие, в което Йордан Господинов не може да продължи да пази до края на матча. Господинов е един от най-добрите футболисти на Локомотив последната година. Изключително стабилни намеси в повечето от важните двубои на пловдивското Локо. А пък Стойчо Младенов решава да направи тази смяна. Така или иначе играта е спряна. Жереми Фопоре излиза от терена, на негово място с номер 71 Антон Карачанаков. Интересно, че Карачанаков продължава да търси формата, в която се намираше преди тежката контузия, която му отне много месеци на възстановяване. Стойчо Младенов опита да му даде необходимото игрово време. Видя, че не е достатъчно полезен. Карачанаков имаше двубои, в които младият футболист дори не влизаше в игра. Сега обаче имам усещането, че Карачанаков отново постепенно ще бъде налаган, защото има нужните качества. Интересен футболист с много силен удар към вратата. При всички положения сега трябва да има леко разместване в отбраната на ЦСКА. Милисавлевич ще се върне да играе като ляв защитник, за да стъпи място на Карачанаков на левия фланг. Чиста игра за Карачанаков според рефера. Успя да отнеме топката след това подаване към Чочев. Чочев успява някакси да прокара топката до Карачанаков, но само с ентусиазъм и тичане не се получи
атаката на ЦСКА. Нямаше достатъчно качество в подаванията и в обработката на топката. Сега Крис Гади може да играе 1 на 1. След като не се притече там и Тодор Янчев, Гади реши да подава. Добре контролират домакините владението на топката в този момент от матча. Не се получи мигновената атака, която търсиха, но след това успокоиха темпото и продължават да владеят. До този момент, в който Немanja Милисавлевич свърши работата си този път като ляв защитник и отне топката. Първи момент чиста игра срещу Ндие, след това обаче нарушение на полузащитника на домакините срещу Апостол Попов. Ето на повторение. Ами какво да кажем, за мен тук наистина имаше фал срещу Апостол Попов, независимо от бурните протести от щаба на домакините. Имаше далеч по-дискусионни ситуации в този матч от този фал на Ндие срещу Апостол Попов. В момент, в който и двата отбора ще продължат за няколко секунди да играят по 10 души, тъй като Ндие и Попов получават медицинска помощ. Сега и двамата ще трябва да напуснат терена. Ето какво се случи преди малко, като че ли топката бе напуснала терена, но това едва ли е толкова важно, точно защото в този момент Маламов вече губеше владение. Малък запалянко на Локомотив Пловдив, подходящо облечен. Много позитиви не заслужават двете агитки, които създаваха дерби атмосфера. Разбира се обаче с една огромна скоба, именно проблемите в минутите преди началото на матча, когато видяхме пострадало привържение към ЦСКА и ранен полицай. Това са два клуба, които не се намират в много стабилно финансово положение на този етап и със сигурност няма да са много доволни да разберат глобите, които със сигурност ще получат заради поведението на двете агитки. Ето ситуация, която отново разпали страстите на Лаута. Дани Кики лежи. Това е човека, който е извършил нарушение срещу Марсиньо. Виждате обаче, че Марсиньо си помогна с лявата ръка и не съм сигурен тук за кого трябваше да бъде отсъден фала. Дали пък това не бе нарушение в полза на Локомотив заради действията на Марсиньо. В крайна сметка ЦСКА отново ще прати топката в наказателното поле. Кики е на крака. Центриране буквално от тъчлинията. На границата на вратарското поле имаше доста хора, но играта отново е спряна. Много накъсан става двубоя в определени периоди. Сега се намираме в точно такъв. Йордан Господинов отново има проблем. Не съм сигурен обаче дали това няма да е края за Господинов в този матч. Свали ръкавиците, част от екипировката. От щаба на ЦСКА с ирония гледат на действията на Йордан Господинов. Александър Станков пък чака може би информация за това какво точно е състоянието на Господинов, тъй като ще трябва да се взима бързо решение. Ето е хидната усмивка на Стойчо Младенов, който като че ли се приближи до терена, за да напомни на Никола Попов, че трябва да има предвид всички тези забавяне на играта през второто по време, когато мисли за продължението след 90-те редовни минути. Голяма част от двоя вече измина. Ето го момента, в който Йордан Господинов прецени, че има твърде голям риск и просто седна на тревата. Знаете, разбира се, че проблема за Господинов дойде от една ситуация малко по-рано в двубоя. Стефан добре ви показа, че при приземяването се стигна до проблем с крака на Господинов. Константин Динев не изглежда особено спокоен, но трябва да бъде много доволен, защото неговият отбор играе с много сърце и е на минути от това да измести ЦСКА от третото място в класирането, да увеличи разликата и срещу градския си съперник Ботев, който днес загуби. Изобщо много позитиви за Локомотив Пловдив в последните седмици. Ще има смяна на вратарите в Локомотив. Кирил Акалски е почти готов да влезе на терена. Видяхте от едно от повторенията, че Йордан Господинов даде знак, че иска да бъде заменен. Вратарската позиция не е шега работа. Не трябва там по никакъв начин да се поемат рискове. Не съм сигурен, че тук все пак не трябва рано или късно да се вземе някакво решение.
защото медицинската помощ и изобщо консултацията между лекарския екип на Локомотив Пловдив и вратаря Господинов продължава доста дълго. Ако може да продължи, чудесно, ако не, може би е време да бъде извършена смяна. Тъй като не виждам и кой знае колко активна работа в момента по кръка на вратаря на домакините. А Кирил Кавски продължава да загрява. Виждаме, че ще има и още една смяна в състава на Локомотив, която е подготвил Александър Станков. Ще пусне, макар и не напълно възстановения Здравко Лазаров в игра, Сашо Станков. Видяхте го да слага своя екип. А се оказа, че всичко е наред с Йордан Господинов, който решава да продължи да играе. Удобни моменти да видим гола, който разделя двата отбора до тук. Уникално изпълнение от Крис Гади в първата минута. Време е за малко футбол в крайна сметка след дългото прекъсване. Сигурно с продължението на този матч трябва да бъде не по-малко от 5 минути. С оглед само на минутите, които Йордан Господинов получаваше медицинска помощ. В полза на Локомотив Пловдив. 72-а минута на двубоя. Дани Кики се кани да изпълни този фаул. Здравко Лазаров е готов да влезне в игра. Ето в този момент смяната ще бъде извършена. Не, Дани Кики няма да изпълни фаула, защото Здравко Лазаров заменя именно Дани Кики. Бъдете сигурни, че именно Здравко Лазаров ще е футболиста, който ще поднови играта с изпълнението на фаула. Здравко Лазаров с номер 77 на местото на Дани Кики. Първа смяна в състава. Локомотив Пловдив. Две промени вече е извършил Стойчо Младенов. Центриране на Здравко Лазаров. Валентин Илиев успява да изчисти топката в ъглов удар. И отново Здравко Лазаров ще изпълнява. Центриране на Лазаров, право в ръцете на Томаш Черни отиде топката. Черни веднага подава към Емил Гаргоров. Гаргоров търси Тодор Янчев, който обаче бе изпреварен от Крис Гади. Илиев към Менди. Попов. Как съм Менди. В предни позиции. Топката там бе спечелена от Аймен. Марсиньо. Янчев търси отново Марсиньо. Хубава атака за ЦСКА и изключително лошо центриране на бразилеца Марсиньо, който изкара топката извън пределите на терена. Кристиян Кировски ще бъде последния кос на Стойчо Младенов в този матч. Кировски бе привикан от тренерския щаб за последни наставления, така че ще има около четвърт час македонския нападател на терена. Тя е грешно отиграване. Милисавлевич към Антон Карачанаков. Гаргоров между трима извлече максималното от тази ситуация. Чочев към Емил Гаргоров. Пас към Карачанаков, но Александър Тунчев успява да избие тази топка в тъч. Милисавлевич. Много странично хвърляне за гостите. Милисавлевич ще изпълнява. Етка около тъч линията. Завършил с фаул на Ивайло Чочев срещу Аласан Диае. Малко спорно бе това решение, изглежда, за този фаул, но все пак Никола Попов бе близко до ситуацията и прецени, че има нарушение. И за нова атака на ЦСКА Карачанаков.
Подаване за Тодор Янчев. Тодор Янчев в центъра между 3-4 футболистите на Локомотив Пловдив. Най-логичното се случи без загубена топката от Тодор Янчев. Сега Гади. Койно между него и Диае. Сериозен сблъсък между Менди и Диае в центъра. Милисавлевич към Карачанаков. Битва индивидуални действия Карачанаков и загуби топката. Локомотив Пловдив е на път стигна една изключителна победа срещу ЦСКА. В следващия матч Локомотив Пловдив пък е домакин на Левски. Един успех днес за смърфовете ще ги изкачи на трето място в класирането. Възможно сега за Локомотив Пловдив. Неточен удар на Станислав Маламов. Янчев. Карачанаков е на крилото. Йордан Тодоров му отне топката. А Гади остави в терена и добра възможност за Локо Пловдив. Крис Гади, срещу него е Менди. Гади влиза в наказателното поле. Връща малко назад за Здравко Лазаров. Лазаров вижда непокрития Маламов и успява да му подаде. Маламов преминава през Апостол Попов. Маламов след това опитва удар, блокиран от Валентин Илиев. Нов изстрел и топката минава много близко до вратата на ЦСКА. Диего Фераресо, страхотно изпълнение. Малко нямаше късмет тук Фераресо да вкара втори гол за Локомотив Пловдив. Диа е тръгва в атака. Пада на земята. Тук няма нарушение на Джаксън Менди. Менди дори иска да бъде показан жълт картон за симулация на Диае. Гаргоров. Марсиньо. Апостол Попов. Янчев. Отворен Тодор Янчев, принуден да върне назад топката към Валентин Илиев. Апостол Попов. Не може отбора на ЦСКА да се приближи до вратата на домакините. Менди. Валентин Илиев. Апостол Попов. Лошо отиграване на Попов. Пак тъча ще бъде в полза на ЦСКА. В този момент ще бъде извършена третата последна смяна при армейците. Ивайло Чочев напуска терена. Негово место с номер 9 Християн Кировски. Спават централни нападатели, заиграва ЦСКА. Марсиньо влиза в наказателното поле. Центриране на Марсиньо. Избита бе топката от правещия страхотен матч централен бранител Аймен. Гаргоров. Кировски. Милисавлевич. Му бе избита топката на Неманя Милисавлевич. Гаргоров загуби тук от доста по-здравия физически Мартин Камбуров. И странично хвърляне за Локомотив Пловдив. Може за глътка въздух за бранителите на Локомотив Пловдив, които действат изключително силно в този матч. Йордан Тодоров към Камбуров. Много странично хвърляне за Локо. 10 минути до края на редовното време. Тодоров. Технична игра на Гади, но дълго си пое топката. Менди за ЦСКА. Валентин Илиев. Стойчо Младенов използва и тези моменти да дава указания на Антон Карачанаков. Гаргоров търси подаване към Бруно Морейра. Морейра опитва да свали топката за Християн Кировски. Отбраната на Локо Пловдив действа стабилно. Сега Карачанаков. Срещу него веднага двама в черно-бяло. Милисавлевич. Центриране на Милисавлевич. Дае чисти с глава. Апостол Попов към Тодор Янчев. Гаргоров.
двама. Гаргоров добре подава за Антон Карачанаков. Сега Милисавлевич центрира и отново Тунчев е на место и успява да избие топката. Това пък е шанс за Локомотив Пловдив. Мартин Кампуров. Между двама е Мартин Кампуров. До него е Здравко Лазаров. Успява да подаде Кампуров на Лазаров. Лазаров срещу Менди. Тук имаше сигнал за авантаж. Диее вижда свободния Маламов. Маламов какво ще реши? Подаване на Лазаров, който стреля неточно високо над напречната града. Тук ще бъде момента на втората смяна за Локо Пловдив. Валери Георгиев ще влезне в игра, докато виждате повторение на ситуация, в която бе даден авантаж при падането на Здравко Лазаров. Маламов е футболиста, който ще напусне терена. Втора смяна за Локо Пловдив. ЦСК извършил вече своите 3 позволени промени. Късноречива е смяната, която прави сега Александър Станков. Офанзивен футболист като Станислав Маламов, който изхъби много енергия. Показа добре своите качества, пресираше, когато отбора се защитава. В същото време участваше в някои от интересните атаки и най-вече в головата, когато свали топката за Крис Гади. Този футболист е заменен от подчертано дефанзивния Валери Георгиев, който ще застане близо до четворката защитници в черно-бели екипи. Още една преграда се слага пред наказателното поле на Локомотив Пловдив. През второто по време обаче ЦСК, независимо от желанието си да изравни, не успява да създаде качествени положения пред вратата на Йордан Господинов. Първото по време като че ли бе по-добро за отбора на Стойчо Младенов, независимо, че точно тогава отборът бе изоставащ и получи гол. ЦСКА продължава да губи естествено, но Локомотив показва много сериозен футбол днес. Дисциплина, желание, категоричност при единоборствата. Някои от контратаките през второто по време бяха наистина стойностни за отбора на Александър Станков. Този път са доста лековато загубиха на топката домакините. Възможно сега за ЦСКА да се възползва от малко повече пространство в нападението си. Тази възможност приключи. Емил Гаргоров се опита да си изкара нарушение. Не получи такова. На път е той да извърши в пресата си срещу Аласан Диае. Не, чиста игра на червените футболисти срещу Диае. Топката е отнета от Тодор Янчев. Янчев има доста време да прецени как да продължи атаката и го прави по най-лошия възможен начин. С грешен пас. Много усилия хвърля Янчев днес, но не бих казал, че това е един от най-силните му мачове. Точно напротив. Ще опитат този път, може би, отдясно да атакуват червените. Не. Топката минава отново през Гаргоров, който се опитва да поема нещата в своя контрол. Добър поглед на Гаргоров, който намира Милисавлевич. Милисавлевич може да стреля, прави го в близкия ъгъл. Добра намеса на Йордан Господинов. Това ще бъде корнер. Най-накрая атака на ЦСКА завърши с удар. Ненадващо Милисавлевич потърси близкия ъгъл. Струва ми се, че ако Господинов не бе играл с тази топка, тя щеше да излезе в аут, но в крайна сметка Господинов игра на сигурно. Това е на рефлекса на един добър вратар. Стреляне с левия крак от корнер на Марциньо. Там миг, в който нямаше достатъчно решителност в действията на футболистите на ЦСКА да атакуват топката, нито на тези на Локомотив да изчистят по-бързо. Томас Черни не е най-стабилният вратар, когато трябва да играе с крака, но в случая постъпи правилно и насигурно прати топката в тъч. Бързо изпълнен. Топката остава на терена. Емил Гаргоров е играл последен с нея и сега ще има тъч в полза на Локомотив. И Камбуров заслужава да бъде похвален, въпреки че не успя да излезе до този момент в мача на голова позиция. Също доста полезен на някои от тези атаки на Локомотив. Може да завършат с положение пред Камбуров. Трима футболисти, които са играли за ЦСКА, днес играят вече повече от 80 минути срещу бившия си клуб. Трима започнаха, вече са 4 с влизането на Здравко Лазаров. Разбира се, визирам още Камбуров, Йордан Тодоров и Александър Тунчев. Това е поредния фаул в половината на Локомотив Пловдив. Центрирана топка в наказателното поле.
Справя се отбраната на домакините, а атаката приключва с много нескопосен удар на Марсиньо. С по-слабия му десен крак топката бе пратена много далеч от целта. Янчев игра с глава. Ивков обаче успя да овладее тази топка, а Апостол Попов извърши нарушение. Против Пловдив и на път да донесе победа на град Пловдив в днешния ден след загубата на Потев от Левски. Марсиньо. Веднага двама футболисти на Локомотив срещу него и то в половината на армейците. Илисавлевич. Менди. Менди да прокара топката някакси към Антон Карачанаков, който обаче я загуби в последствие. Сега Апостол Попов за Гаргоров. Гаргоров връща назад отново към Апостол Попов. Изглежда Гаргоров отново има полки в Глезена. Морейра. Успя да прокара добре топката Морейра към Карачанаков. Карачанаков. Центриране на Карачанаков. Стабилна изява на Тунчев. След това изстрел на Емил Гаргоров, който бе отразен от вратаря Йордан Господинов. Добре намери топката Емил Гаргоров, но попадна точно в обсега на Господинов, който успя да улови. Сен Георгиев ще влезне в игра в оставащите минути. Ето сега ще бъде извършена последната смяна в този матч. Централен бранител за Локомотив Пловдив влиза в игра. На терена напуска. Глежда голмайстор Крис Гадим. Междувременно Диего Фераресо получи жълт картон. Локомотив Пловдив ще брани резултата в оставащите малко минути до края на матча. Това поне показва смяната. Гаргоров центрира в наказателното поле. Тунчев успява да спечели въздушния двубой. Къп за ЦСК. С изпълнение Гаргоров. Попов, Тодор Янчев. Емил Гаргоров. Следне също Емил Гаргоров. Малинов жълт картон. Да, за Здравко Лазаров. За оспорване бе този фаул страна Здравко Лазаров. Последна 90-та минута на редовното време. Интересно ми какво ще бъде продължението на този матч. С оглед на многобройните спирания с второто полувреме. Центриране в наказателното поле на Локомотив Пловдив. Диае чисти. А след това Джаксън Менди, който също е в атака, успява да овладее. Връща назад към Апостол Попов. Центриране на Апостол Попов. Кировски играе с глава, без обаче да отправи удар към вратата. За ЦСК. Марсиньо. Карачанаков. Гаргоров. Отново Антон Карачанаков. Кара топката към Марсиньо. Центриране сега на Марсиньо. Локомотив Пловдив се подредил здраво в своето наказателно поле. Тодор Янчев отново центрира. Там се получава нещо като разпъркване, но отново ЦСК не успява да стигне до удар по посока на вратата. Сега дали топката бе напусна очертанията на терена преди Стойчо Младенов да играе с нея. Не, според Никола Попов, защото играта ще бъде подновена с спорна топка. 6 минути е добавеното време. Ето повторението. Може би наистина кръка на Младенов бе в игралното поле.
желанието си бързо да продължи матча. Младенов игра с топката преди тя да е излязла, но това не е чак толкова важно за тези решителни последни минути на матча, в които Локомотив може да нанесе втори удар по ЦСКА и да стигне до втори гол, който да реши всичко. Ето една такава ситуация. В крайна сметка обаче паса на Камбуров не мина. Двама футболисти бяха на тревата. Сега само един лежи и той е с черно-бял екип. Здравко Лазаров се превива, има проблем с левия му крак. Здравко Лазаров в случая ми се струва, че не симулира. Много твърдо влизане на Валентин Илиев срещу Здравко Лазаров. Абсолютен фаул на Илиев, който предизвика проблем за ветерана в състава на Локо Пловдив. 6 минути добавено време текат. Виждате, минута и 20 секунди почти изминаха. Това е минималното продължение, което може да бъде и удължено от рефера, ако се налагат още няколко подобни спирания, като това, за да се помогне на Здравко Лазаров в случая. Не бърза изобщо Здравко Лазаров да излезе от терена, не съм сигурен дали има сериозен проблем с него, въпреки че не видяхте твърдото нарушение, което извърши Валентин Илиев преди секунди. Топката е изсипана към наказателното поле на домакините. Падайки, атаката бе продължена. Добра работа на Бруно Морейра. Сега той очаква центриране на Милисавлевич. На страхотен шанс за ЦСКА и топката не стига до вратата, след като защитник на домакините успя да изчисти. Това бе един от най-добрите шансове за червените през второто по време. Това разбъркване в наказателното поле. Сега обаче отново Здравко Лазаров се втурва в самостоятелна изява. Контратаката на Локомотив завърши без да чуем сигнал от съдята. Много сериозни претенции от щаба на Локомотив. Отново Александър Станков е бесен, както и по-голямата част от привържениците на стадиона. Здравко Лазаров продължава да лежи, а ЦСКА атакува без да вади топката от игра. Аласандия е на пътя на това центриране. Ето, че домакините сега отново ще трябва да пускат лекарския си екип в действие. И пак заради Здравко Лазаров, който току-що се завърна на терена. Ето го момента, в който отново Валентин Илиев бе причината Здравко Лазаров да се озове на земята. За мен, за разлика от първата ситуация, тук съм по-близо до това да се съглася с рефера, тъй като Валентин Илиев застана здраво с тяло, но игра с топката. Ето ситуацията преди малко. Всъщност това е хубавата атака на ЦСКА, когато Бруно Морейра подаде вляво. Милисавлевич прави центриране с левия крак. Виждате, топката не рикошира. Дори в ръката като че ли на Кировски, но ЦСКА не се възползва от един от малкото си добри шансове през второто по време. Владение, доста атаки, но малко удари към вратата на Йордан Господинов. Янчев не мина паса му. Виждате как целият отбор на Локомотив се е прибрал с изключение на Здравко Лазаров в своята половина. Той пък на два пъти се включи в контрадействие и това ще бъде нов фал за ЦСКА. Гарнира с жълт картон за Аласан Диае. Доста картони извади Попов в този двубой. ЦСКА няма да има много по-добри шансове от този да изравни резултата. Асен Георгиев, Валери Георгиев, подчертано дефанзивни смени бяха две от трите на Александър Станков. С оглед на минутите, в които ги извърши и развитието на матча, обаче съвсем логични. Асен Георгиев също ще даде ръст в отбраната за подобни статични положения. Може ли ЦСКА пак да извади нещо заучено, нещо с което да се спаси от загубата в това гостуване в Пловдив? Марсиньо е зад топката. Илиев, Попов, Морейра, Менди. Това са само част от футболистите на ЦСКА в наказателното поле. Отново много се забави. В крайна сметка центрирана топка. Йордан Господинов отново успява да се намеси достатъчно добре, за да не се стигне до удар към вратата му. За ЦСКА Апостол Попов веднага го изпълни. Отново Попов центриране в наказателното поле. Там битка между Кировски и футболист на Локомотив Пловдив. Милисавлевич успява да овладее топката. Успява и да центрира Милисавлевич. Много добра работа в защита. Футболиста на Локомотив Пловдив, които сега опитват контратака. Играта е спряна. Нарушение в полза на домакините. Нарушение, което води до жълт картон на капитана на ЦСКА
Валентин Илиев. Вече сме в последната 6-та минута. Добавеното 6-минутно продължение. Всички фенове на Локомотив Пловдив са на крака вече, предвкусвайки една много голяма, важна победа за своя отбор. Феновете на ЦСКА също не спират да подкрепят своя отбор до последните секунди, но изглежда те ще си тръгнат разочаровани от резултата към София. Ще има ли време ЦСКА да организира още някоя атака? Спиране на доста играта и в това добавено време от 6 минути. Топката стига до Марсиньо. Центриране на Марсиньо. Морейра играе с глава. Там футболист черно-бяло успява да изчисти. Гаргоров към Тодор Янчев. Карачараков изключително неточно и мисля, че тук всичко свърши точно така. Ето го последния съдийски сигнал на главния арбитър Никола Попов. Локомотив Пловдив победи ЦСКА с 1-0 в среща от 14-тия кръг в футболната група на България. Единственият гол в тази среща бе отбелязан още в 20-та секунда от Крис Гади. Виждате каква огромна радост за треньорския щаб на Локомотив Пловдив. Отбор на Локо Пловдив вече излиза на трето място в временното класиране. 28 точки в актива си събират смърфовете, минават пред отбора на ЦСКА и имат вече 4 точки преднина пред отбора на Ботев Пловдив. Ботев Пловдив, който днес пък загуби от Левски в този изключително интересен ден. Днешните две софийско-пловдивски дербита дараха много интрига, много интересни положения, за които да се говори и в следващите дни. Локо Пловдив успява да победи с 1-0 ЦСКА в следващия кръг. Смърфовете са домакини на отбора на Левски. Този матч е в четвъртък. Също в четвъртък ЦСКА на своя стадион на Българска армия ще посреща Перо Естад.